BTV Action. Повече от емоция. Здравейте! Започва вечерта на Лига Европа по BTV Action и Ring, след като вчера видяхме част от мачовете, които се проведоха от първия кръг на основната фаза на Лига Европа. Днес е време за втората половина. Кадрите ни пренасят в Северна Франция, в Лил, където местният отбор ще посрещне норвежкия Бранд Берген в първи матч от турнира за